Здравейте, приятели! Сега ще ви покажа Майнкрафт. Един от събраните с лава. Вижте как можете да се предпазите. Това не го казвайте на Василия, че съм го направил. Всъщност той направи по-голямата част. Не ми дават така да направя нищица. И виждате как лавата тръгва отгоре. Опси. Опси. Сега ще правя телевизор. Значи ще бъде тук. Искам просто да ми е по-голям. Всъщност, да. Ето ми го телевизора, аз знам долната част не се вижда и може да ни прилича много приятен телевизор. Аз кое е забравил да сложи там? Аз забравих да се представя, съм нарката 41, както виждате в профила, и така се разлага в лавата и благодарим ви, че бяхте с мен. Това беше от мен.